мотор. Ето тук едно леко скокче. Ето тук още едно леко скокче. И е така си свежарка. Свежарско каране. В момента съм с нов начин на камера, монтирана по нов начин, и ми е интересно как ще бъде аудиото. Коментирайте дали аудиото е много по-добро и дали ви харесва. Защото аз мисля, че ще има много по-добри резултати от до момента. Така направихме си разходката и сега е това, е за това нещо говоря. Седите на ендуро машина, поглеждате, на върха сте, залеза е пред вас. Нещо невероятно. Нещо невероятно. Включвате първа и продължавате. Сега ще видим по един много готин терен. Надявам се аудиото да работи по превъзходен начин и да ми позволи да всъщност да мога да коментирам адекватно, докато карам, и гласа ми да се записва чисто и ясно. Иначе като преработвам гласа с Final Cut 10 на Mac-а, не се получава добре. Така караме тук леко ендуро. Спускаме. Вече започва залеза. Е, това е красива, красива гледка. Ето за това нещо човек заслужава да си купи ендуро мотор. Да може да се качи в планината и да погледне. Ако забележите, няма да мърдам, как сянката на върха зад мен се покачва отсреща. Погледнете баира, който се белее в ляво. Как леко започва да... да се скрива в сянка, в залеза. Е, това е прекрасното. Е, това е за мен удоволствието от ендурото. Да можеш да си караш, да си на местенца, които те изпълват с енергия, те зареждат с енергия за нова седмица, за нови приключения и предизвикателства в какъвто и да било аспект. Било то личен, професионален и така нататък. В момента съм на втора, на две спирачки. Ех, вижте как сянката настъпва белия баир. Сега, ако имам възможност надолу, тук е доста стръмничко, иначе. Сега ще минем през участъка, където викахме неволята с Хондата. Да си изправям диска. Това ще бъде едно блокче, така на едно лежерно каране. По-скоро на спускане. Няколко пъти вече си мисля как спускането е много по-приятно от изкачването, защото слагаш мотора на четвърта, пета, шеста. И просто го караш като велосипед. Интересно ми обаче, моята история с моторите произхожда от там, че като бях малък, карах адски много колела. В Благоевград бях най-добрия назад на гума, който не вярва да види клипчетата, но говорим, нали, за 2010, 2009, 2011, 2008, 2011 горе-долу. Значи, минава го целия назад на гума. Аз имам и опит с спускания, с даунхил и така нататък. И на мен всъщност оттам ми стартира интерес с моторите. Интересно ми е какво... Откъде е стартирал вашия
Вашия интерес, леле колко е приятно. Е така да се джиткаш на спокойно моторче, на спокойни обороти, на втора. На втора, да си избираш пътя и така нататък. След малко, когато започнем да спускаме по черния път, ще обясня нещо за стойката, която имам на мотора, която всъщност ще ви помогне от адски много при спускане, която я откраднах от други състезатели, като ви гледам. Е, тук изкривихме с диска на КТМ, това на Хондата. Нека да го загасиме. Значи е тук, викахме револята. Тук е супер, супер, супер стръмно. И какво се получи тогава? Че аз е така спусках на спирачка и в момента съм изправен иначе. Изправен, спускам. Обаче този шофър тук е пораснал. И ето тук е даже това, сега не мога да кажа дали точно това от мене. Обаче е тук, ето го. Е този камък. Значи аз минах върху него и той както е така удобен ми подпря задния диск или може би ето... Не. Грешка. Е там къде е отчупеното. Ето го, отчупеното. Е там ударих мотора с... Както се спуска е така, на спирачка, по той се подпря в камъка и ми скриви диска. Да. Тук тази папрат кога порасна толкова бързо? Сега ако изкочи някоя диво прасе. Ще бъде интересно. И ето тук. Викахме неволята с диска. То е много стръмно. В смисъл тук Балкана си е супер, супер Балкан. Супер стръмен. То по папрата се познава, че е високо, защото обикновено папрат вие само на високите местности. Сега си спускаме така. Е, това е нещо, за което ви говоря, че е супер лежерно. Е, сега като даунхил моторче, пускам го. Само че защо ми изгасна, защото е студен. Е, отговора. Е, това е сега. Е, в момента мотора ми е на 6-та. И си го карам като един даунхил мотор. Само че не трябваше да влизам от тука. Трябваше да продължи надясно. През горичката. Как иде? Ей, това е в момента, сме на 6-та и ни е супер удобно за спускане. Прав съм, краката са ми прибрани върху... С краката съм стегнал седалката. Е така, не знам дали ще мога да се види. Крака ми и двата крака са ми... Чакай, само тук да спуснем право надолу. Тук пътя върви като на осморка, само че това е за автомобили. Като си с мотор може да даваш и направо. Да. Стойката ми е такава. Опа. Ай, сега ще обясня само да си гледам в пътя. Когато карам извън пътя, е важно да се наблюдава откъде минавам. Но като цяло краката са ми прибрани, стегнали са мотора и седалката и рамката. И цялото стъпало ми е прибрано върху степенките, не са настрани. И с лявото, понеже съм си настроил скоростното лошче по мое предпочитание, малко по-високо, за да ми е удобно, да не го е случи без диска от скорост, като изкачвам. Е така. Е това е. Са ми краката. Е това е. Съм покрил скоростното лошче. И съм стегнал
и съм стегнал мотора, прав съм и гоня център на тежеста на предната гума, за да може тя да, понеже тя е водещата, разбира се, там да ми е вцеплението. Спирам предимно с предна спирачка. Кучето. Не е страшно. А добър ден! Да. Спускам. Краката съм ги стиснал. Краката съм стиснал рамката. Гона сцепление. В момента съм на 6-та. Гона сцепление на предната гума. Спирам предимно с предна спирачка, но постоянно съм крака ми върху задната спирачка и като съм си настроил така окачването готино, еми бога ми, все едно си карам даунхил, че колелото ми. Става разлика, че за да караш даунхил колело с такава скорост, говорим за колело от над 4-5 хиляди лева. И въпреки, че там пак рискуваш да спукаш гума, докато тук караш го супер спокойно като даунхила, и знаеш, че окачването ти носи и на скокове, и на вади, и на всичко, и дори да ти изненада нещо, то ще го понесе. Гумите са ти готови. Ето, примерно сега, тук имаше много жесток камък. И този камък беше точно на завоя. Ако бях с колело даунхил, може и да ме изненада. Но ето, тук просто си с мотора и мотора може да носи на повече изненади. Ето, тук в завоя си гониш предната. Сцеплението на предната гума, на 6-та кара си на газ и си ти супер. Това е невероятно усещане. Значи ако карате автомобили, имам предвид, то всеки кара автомобил, но ако карате автомобили, примерно така да си крузвате по да ви е удобен автомобила, да се качите да ви е удобно, това е също в момента. Изправен на 6-та с много леко газ. И си пускам по надолното и ми е супер, супер готино. Прав съм, контролирам мотора с петите, с краката и само леко завивам гона сцепление на предната гума и само леко завивам и ми е супер, супер готино. Ето, в момента мотора завивам, мотора го завивам с краката. Не знам колко се вижда. Докато, ако тръгнат, завивам с краката и с кормилото, той става вече супер, супер маневрен. Много готино усещане. Нещо, което споделям от това какво е предимството на 4-тактовия, от 4-тактовия, е в момента съм на 6-та, давам пълна газ и мога да се осъзная какво прави и да върна дръжката. Докато ако си на 4-тактов и дадеш пълна газ на 500-тарката, на коя е скорост, си това просто ще направи луф и ще изскочи. Това е предимството. Предимството в практика, практически пример от това какъв е плюса на двутактовия. Тия коловози са много гадни. За това като спирате, като пускате така, винаги пускайте отдалече и гледайте напред. Излизайте и влизайте от високо. Сега долу има хубав коловоз, държите вънка, държите вътре. Това е. И като влезете в коловоза, не излизате от него до последно, иначе ако тръгнете да излизате от него, може да ви завлече и да ви поднесе съответно. Това е. В момента се движим с 50 км в час, изправени, супер годино, 52, супер годино окачването. Много се гордея с настройката си на окачването. Това е пълен кеф, защото мотора в момента носи на low speed бабунки, обаче носи на high speed бабунки, на скокове от 2 метра. И ми е супер, супер удобно. Rebound да работи вече както трябва. Не ме блъска. Въобще нов мотор. Все едно нов мотор. Тук едно леко скокче. Тук още едно леко скокче. И така си свежарка. Свежарско каране. Отпускащо, релаксиращо.
все едно ще го продавам иначе. Но това е моята промотация. Оп, едно скокче лекичко. Хоп. Моята промотация, промотирането ми е за спорта. Това е супер спорт. Ако го предприемете внимателно и с уважение, той може да ви носи само блага. И да не забравяме, че всъщност така ви повишава фитнес подготовката, дори да не тренирате във фитнеса, така ще ви подобри и ще ви стегне, че то само за това си се служава. Вчера караме с баща ми, той човека не е карал хард ендуро, аз го прекарах преди жестоки пътеки. Еми, поизпоти се малко, обаче с това ще беше доволен, искаше днеска пак да караме. И това показва как те настрагава, защото самото усещане от това да караш и да спреш мотора и да знаеш, постигнал си нещо, минал си супер тежък терен, чувства се достойно, силно. Това нещо, което не може нито един спа център да ти даде или фитнес инструктор, защото ти комбинираш нещо, което харесваш, и резултатът идва от нещо, което харесваш, и също ти не осъзнаваш усилията, които си положил. И го гледаш само в плюсове. Това е невероятна рецепта. А пък вече, ако се вземете на сериозно и си направите програма на хранене, на ядене, т.е. това е едно и също, на хранене и на трениране, за подготовката ви за каране, и като дойде време да карате хард ендуро, това вече е рецептата на щастието. Както преди малко споменах, леле колко ми е котино. Както преди малко споменах, аз имам страница във Facebook, която е за нисковъглехидратно хранене. Аз съм голям също промотатор на нисковъглехидратното хранене. Нисковъглехидратно високо масленост, low carb high fat diet, което всъщност е нисковъглехидратно високо маслено хранене, но не че ядете мазнини повече, а просто пропорцията, която тялото ви консумира, е мазнини спрямо въглехидрати. Ако имате въпроси, присъединете се към групата, аз ще ви добавя, аз ще ви одобря, и съответно, ако имате каквито да въпроси, задавайте ги, ще се радвам да ви отговарям. Нещо, което се получава при смяна на режима на хранене, е, че ставате буквално супермен. Буквално супермен. Имате желание за абсолютно всичко. Ако щете, ми вярвайте. Който, но съм сигурен, че от вас гледащите някой все ще има, който да е на нисковъглехидратна диета. Тоест, това не е диета. Това е режим на нов режим на хранене. Избирате да не едете ефтината захар, да не едете сладкишите, избирате да едете месо, хубави зеленчуци и така нататък. И това е. Ви се храните се, както бихте били се хранили преди 50 години. Няма да едете захар постоянно, ще едете примерно веднъж в месеца. Или определени месеци, ако ще дадете плодове. И така нататък. И пак не прекалявате, пак ги намаляте много. Та това е нещо, което ще ви дава адски много. Когато свикнете с режима на хранене, това ще ви даде супер, супер, супер много енергия. И няма да имате търпение да дойде петък, да карате съботи, неделя, и в понеделник сте готови за още каране. Защото реално вие ставате нова машина, която работи на постоянна енергия, а не на зависима енергия, която е от глюкозата, която се съхранява в мускулите ви. Но това е съвсем различна тема. Това ми е много на сърце. Който има желание, може да провери алтернативно гориво вместо глюкоза, кетони, защото когато човек спре да се храни с захар, започва да се пречупва мазнината и се образуват кетони, която всъщност е частица, която храни мозъка и храни тялото, и си много по-функционален и много по-продуктивен, и ATP-тата са ти много по-добри, отколкото когато са от захар. Супер готино ми е. Пускам си лежерно, прав съм, изправен съм на мотора. В момента съм стегнал съм седалката. Гона сцеплението върху предната гума. На шеста съм, избирам си пътечки, пътя е така. Мисля, аз не знам дали камерата ще проличи. С това скоро се движи, но в момента със сигурност по този маршрут, който се движи, не предполага, че мога да го пръскаш така бързо надолу. Ако примерно седна, няма да мога да държа същото темпо, защото когато съм изправен, аз едно, че използвам амортисьора на мотора, но използвам и моето краката ми за
допълнително окачване. Когато мотора ме кикне, когато ме рита нагоре, аз всъщност докомпенсирам с присвиване на краката си. Изпускането се получава супер, супер готино. Аз честно ви казвам, на мен изпускането ми е една от любимите части, когато изкачвам на високо. Но разбира се, спускане по такъв терен. Защото ако е по камъни, тогава вече пак си технично просто надолу. Супер готино е. И е важно да гоните предното сцепление. Че ако сега седна, и сега ще покажа, ако седна тук, ето аз то завъл повече с тази скорост не мога, защото в момента сцеплението на мен е на задната гума и нищо нямам на предната. Докато като съм напред, всичко е върху предната гума и предната гума води мотора. Такова изчистено каране на шеста, леко спирачки. Е така, спускане. Супер лежерно. Супер лежерно. Много се надявам микрофона, както съм го монтирал сега, да лови добре и да е добър баланса между микрофона, хващаш моя глас и мотоциклета. Нещо, което забравих да спомена за стойката ми е, че когато примерно минавам през техничен терен, краката са ми, коленете са ми присвити. Е сега примерно тук са присвити, е така и докомпенсирам на окачването. Обаче да ги държиш присвити, всеки знае, че това е седно да си на полуклек. Те си измарят и за да ги релаксирам, просто ги опъвам. И това е нещо, което е моментално краката се отпускат. И само 10 секунди да ги продължиш така и си готов. Нещо, което е много често срещано при състезанието е крампите. Когато карате хард ендуро и терена е жесток, започвате да имате крампи в мускулите, примерно в краката, в пръстците, като гоните задната спирачка, докато сте на степенка, в ръцете и така. Нещо, което е много важно преди каране е да приемате минерали, магнези, калци, калии и да пиете вода, защото когато се обезводните, вече не може да се обменя достатъчно добре веществата и няма проводимост между мускулите и съответно, когато електроните се пращат от сигналите от един мускул, за да се задейства мускула, то няма достатъчно вода и се получават крампите. Това е много важно, да се хидратирате доста, доста добре преди състезанието и по време на състезанието и така нататък. Разбира се, трябва да имате изпреди, че ще ви се припигава. Ще спирате и ще пикате. Най-добре е да пиете вода и точно преди стата да пикате и да стартирате. И така, крампите ви, ако не изчезнат, те тогава ще намаляят адски много. Но състезание без минералите и без да се напили вода, рискувате да, нали, ако сте сериозни и карате на откат, без да спирате, рискувате да учите сериозни крампи. Аз имам едно състезание, спомням си, в Корница всъщност. Тогава нещо се бях изморил и ръката ми направо се беше беше придобил формата на съединител и не може да я контролирам по начина по който иска. И просто трябваше да се примиря с това и лека по лека разбежих, пих вода и всичко се върна и си стана обратно нормално. Супер готино е трасето в момента. Стръмничко е, пътя нека не ви заблуждава, че е равен, мисля, че е мазен, но в момента се движа с 38 км в час. Натискам леки спирачки. Е така, като пускате завой, гонете външната линия или брега, в който може да ви спре гумата и на страничния кан. Не влизате в завой в средата, сега примерно тук да го вземете от тук ниско. Мисля, може и така да го вземете, но ако примерно тук е опасен, за да има къде да се подхлъзна мотора, ако ще се подхлъзва. Но
но ако е завой, който да има бряг, гонете го от брега да ви е близо до вас, за да може да ви спре. Нали сега това не става за всеки завой. Е сега примерно 10 дни не мога да го вземеш чак отвънка. Когато сцеплението е върху предната гума, мотор има съвсем различно поведение. Съвсем различно поведение. Това е техника, която ми направи впечатление, че истинските състезатели, в които съм карал и въобще в интернет, опа, тук трябваше да хвана наляво, го правят. И когато съм гледал, те всички карат прави на спускания, защото така сцеплението наляво ли надясно, наляво ли надясно. Айде ще хванаме от тук надолу. Да, правилно. И те го карат е така прави, защото всъщност едно, че се облегчават ръцете, краката, едно, че не се натоварват толкова много, ай, сцеплението е просто невероятно. Ето в момента тук спускам с 40 км в час. Мисля да приключвам този влог. Благодаря ви за гледането. Ако имате някакви въпроси, не забравяйте да коментирате, лайквате, дислайквате и така нататък. И не забравяйте, най-добрият мотор е този, който е каран от човек с ендуро ентусиазъм. Всичко останало е маркетинг.